Вчера имах поредно предизвикателство и всъщност се замислих колко е трудно на един човек да започне да прави нещо ново и колко пък е по-лесно, когато имаш гръб зад себе си, когато имаш човек, който да ти помогне в това нещо. Вчера с една от колежките им правихме интервюта, които бяха изключително интересни за мен. До сега не бях правила такова нещо. Беше ме страх общо взето. Не бях сигурна какво ще говоря и всякакви такива въпроси, които всеки нормален човек се задава. И естествено, може би ме беше страх от резултата, който ще получа. Когато всъщност държиш в съзнанието си с каква цел го правиш това нещо, интервютата всъщност бяха с цел да помогнем на повече хора да разберат за нас и за това, което правим и всъщност забравяш за страха, забравяш за нещата, които не си правил, даваш на разговора и все едно стоиш с приятелка на кафе и обясняваш как ти наистина искаш да помогнеш на този тип хора. И в крайна сметка си отпускаш и виждаш, че това нещо хич не е трудно, въобще не е страшно. И колкото повече пъти направиш едно и също нещо, толкова повече човек се свиква с тези неща и се е преместил към следващото предизвикателство. Затова моя съвет е: действайте. Знам, че е много лесно и всъщност мозъка се успокоява, когато започнем да четем някакви неща, получим информация, следим подкасти, вземем си някои курси и така нататък, но ако не приложим научената информация в момента, в който ние я получаваме, то значи, че ние въобще няма да я приложим. Не чакайте да съберете достатъчно информация, никога няма да се почувствате достатъчно готови. Колкото по-бързо направите действието след информацията, която сте получили, толкова по-бързо ще започнете да се чувствате уверени. Като ментор също имаме страхове, но действаме въпреки страховете си. Това ви съветвам и вие да направите и ще видите колко е удовлетворяващо накрая.